света, на нашето образование, на нашата система, е нужно да знаем днес, за да може утре и други ден да сме ресурсно готови. 65% от децата, които в момента започват своя учебен път, влизат в първи клас, е третият, всъщност, ще работят нещо, което го няма в момента на пазара на труда. Тоест, няма яснота каква професия ще работят. Няма е тази обща професия. Така че от тук нататък степента на установеност няма да става по-малка, ще става по-голяма. Това беше споменато вече, говорим за светкавищна бързинаста, с която се случва в момента. Светкавищна, буквално, говорим за една минута, само ще видим какво е реч. Но най-общо. Това е трендовете, на къде върви света, три основни демографски промени, негативни за развитите свят, позитивни за развиващия свят и естествено дълбоки процеси на миграция, световна миграция. Говорим тук само при нас, в нашия регион заради кризи и войни. Подобни, които са най-вече обусловени от политическите промени. В втората голяма вълна, която не е тук, ще обърнем повече внимание днес, технологиите, какво се променя, как се променя, за това скоро казах преди малко и какво за нас. За глобализацията много се говори, едва ли тук днес, но това само да имаме пълната. Тези три мегатренда се взаимно проникват и взаимно обославят.